bravo, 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 bravo.
Псалмо. Айчето, жена ми, майка ми, баща ми, защото аз съм скитник. И за да достигне това момиче до тук, нали? Айчето много е... И така, искам да поздравя Айчето, майка, баща, които са много са помагали, нямам думи. И най-вече Асито, че издържава, че сутрин тъмница, но вечер се прибира и така. И е достигнало тук. Аз се радвам едно за музикалното училище. Защото е музикалното училище. Това е моята радост. Свирили, не свирили, ние всички не мога да бъдем звезди. Е, тук съм покарил, виж колко много звезди има тук. Всеки не мога да бъде Филип Димитров. Извинявайте, поправка, Симеонов. Той Филип Димитров се замина, ама ние пал ставам. Ти са ли с Роман? И така, да са живи и здрави от тук нататък, да продължава Айчето да помага и аз от тук оттам. Аз помагам с което може, ама теглото се на Айчето. Аз ви казвам, тя само казва, аз съм в Белгия, Франция, Испания, не знам. Тя вика, ох, не е земала, искат сега в момента, в час и такива, притеснена, дето тя се ще роди се, ама съм лев час сега. Едно тегло и пада и се чакаме другите. И това е моя любима песен, я поздравявам лично нея, майка, баща ми, Асето, всички вас, които сте тук, всички, които са навън, извинявам се, не съм искал да правя голяма работа. Просто така, в тесен кръг, роднини и така нататък. Живот и здраве, ще има сватби, ще има кръщенията, паша. Цялата мала цели град чакали, че не сме па град. Така, и последно искам да поздравя моя брат. Защото аз повече няма да ме питна. Това няма го питна. Знаете, че той за мен е всичко на този свет. Поздравявам го. Да е жив и здрав и успех там, където е тръгнал. Живи и здрави на всички! Didroma, a mejor coro, Isaba, Irmonivo, Didroma, a mejor coro. Oh, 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 oh.
ангела. И много специален подарък за абитуриентката. За абитуриентката е една моята любима песен.